всякакви документи, всеки може в интернет да влезне да види, че специално на този производител декларират с документи, че емисиите на изгорели газове съответстват абсолютно с европейските стандарти, съответно и български. След като всичко е изрядно и австрийски са машините ви, защото ние сме тук и аз щях да припадна преди малко. Значи, сега в момента, не знам, аз в момента на няколко мирише. Ами мирише. Мириш. Има ли опасно обгазяване? В момента Няма откъде. Ама и в момента не се зарежда. Значи всичката газ се изгаря в когенератора, която се произвежда. Ако нещо стане, има и аварийно, къде тази газ да се оползотвори. Така е направено, че да не се изпуска в атмосферата нищо. Тоест няма обгазяване, така ли? Няма. То е измерено, както ви казах, в началото на октомври. Освен това има проверки още 20 сигурно. Конкретно за миризми и за шум. Значи за 8 часа работен ден може да не ви е проблем, обаче за 24 часов живот. Значи, какво са предписанията за какво са от РИОСВ? Предписанията са за това, което казах. Имахме открити басейни за зареждане на суровини, шахти. Хората помиришат 24, а други само 8. За това са А изпълнени. дали здравословно за вас? Това е друга тема, която трябва също да се изследва. Извинете, вие как се казвате? Костадин Шкретов. Шекретов. Не, Шкретов. Колко предписания бяха направени? Моля? Ви сте? Аз съм ръководител на инсталацията. Колко предписания бяха направени? Ами доста. Сега точно като бройка не мога Над да 20 проверки за 2 месеца и колко предписания? Не, над 20 проверки за по-голям период от време за тази година. Имате ли глоби наложени от РИОСВ или в какъв размер са те? Значи имаме глоби, какъв размер в момента не мога да. Трябва да проверя. Имаме глоби за административно едната, че документи. Тук на площадката не бяха налични документи, които трябва по принцип да стоят тук. И глоба имахме за една тръба, която не е по проект.